10 минути след 8 в събота гледате Европа сутрин. Ресор иновации и младеж, който бе поверен на българския еврокомисар Мария Габриел, даде повод за полюсни коментари през седмицата. Понижение за госпожа Габриел, съответно недоверие в България или точно обратното, признание за нея и сериозен ресор с огромен бюджет, всъщност третия в Европа. Евродепутатът от НП ГЕРБ, господин Андрей Новаков, вече в студиото. Добро утро и добре дошли. Добро утро, здравейте. Нека започнем обаче с нещо друго, което е по-скорошна новина. Сблъсък между Европейския парламент и Европейската комисия още преди същинската работа да започне. Полемика предизвика гръцкия ресор съхраняване на европейския начин на живот заради притеснения относно миграционната политика на Европейския съюз. Или по-скоро името е притеснение. Какво точно се случи? Защото от председателя на Европейския парламент разбрахме, че така има известни притеснения и относно името на българския ресор, така ли? Ами, първо трябва да кажем, че странно е, че е новина въобще, че Европейския парламент има различна позиция и ще устоява. Едва ли някой е смятал, че това ще бъде институция, която безкритично ще подпечатва всичко, което дойде от Европейската комисия. Това първо. Второ, начинът, по който бяха комуникирани ресорите, действително предизвика полемика, но не заради някакви други съображения, просто защото беше малко неясно. Това, за съжаление, създаде и полемиката у нас, затова дали е понижение или повишение, което на мене ми се струва абсурдно, тъй като това, което получи госпожа Габриел, в това число и България като ресор, е, правилно отбелязахте, по отношение на парите, третия най-голям в Европейския съюз и отговаря за първо за най-успешната програма, каквато е Еразъм Плюс на Европейския съюз. Втората е Хоризонт 2020, която от 1 януари 2021 година вероятно ще е и най-голямата. Като изключим Фонда за регионално развитие, това ще бъде един от най-ресурсните инструменти на Европейския съюз, с който ще разполага в сферата на иновациите. Така че това е несъмнено по-добър, по-голям ресор от този, който имаше в момента. Да кажем, че са обединени в него два ресора, за които досега са отговаряли два комисара, така че за мен няма съмнение и съм сигурен, че госпожа Габриел се справи с тази голяма отговорност. Ще поговорим подробно за нея, но съхраняване на европейския начин на живот. Какво искате да бъде променено всъщност? Какво точно притесни Европейския парламент по отношение на миграцията, политиката по миграция? Нищо от това, което влиза в ресора, вероятно начина, по който е кръстен, тъй като създава възможности всеки да разсъждава върху това какво влиза в него и какво не. Едва ли не се създава някаква морална полиция, в която ще съди за начин на живот, по който начин, по който се живее живот. А всъщност няма нищо такова. Респективно гръцкият еврокомисар ще отговаря за това как се пазят границите ни и за това спазва ли се миграционната политика на Европейския съюз и въобще отбрана, ако щете. Тоест интерпретациите са проблемни, възможните интерпретации на това, което се крие зад наименованието на ресора. Ами виждате и това, което казахме за ресора на госпожа Габриел. Вътре се включват иновации, високи технологии, наука, образование, в същото време ресора се казва младежи и иновации. Този ресор беше определен като по-лек. Вие казвате, че е много сериозен, с огромен бюджет, но по-малко правомощия. Така ли е? По-малко правомощия спрямо кой? Аз съм готов. Защото образованието е по-скоро национална политика, не е толкова на европейско ниво. Права сте, не по-скоро. Това си е изцяло прерогатив на държавите членки за това какъв ще бъде, например, това ще бъде учебната програма за даден клас или как ще изглежда учебника и това е съвсем нормално. Но в същото време по отношение на висшето образование има програма, която в момента разполага с 17 милиарда, Еразъм Плюс. И по нея се възползват десетки хиляди български студенти, които пътуват в цяла Европа благодарение на нея. Това е част от ресора на госпожа Габриел. Така че това не може да бъде леко. Участват повече от 50 университета в него. И аз предлагам да го сравним с ресора на който и да е друг еврокомисар. Нека да го сравним с ресорите на съседните ни държави. Ето, например, на Гърция казваме опазване на границите, миграция или, да кажем, Румъния, чието ресор е транспорт. Първо трябва да кажа, че се радвам за това, че ресор транспорт е отишъл в съседите от Румъния, тъй като
те до момента бяха наш естествен съюзник по отношение на пакет мобилност. И се надявам, когато един човек, идващ от такава държава, идващ от Румъния, ще има по-балансиран подход, тъй като досегашният комисар по транспорт сякаш бе обърнал гръб на по-периферните държави. Надявам се това да се промени сега. Но четох и критики за това, че да, има много ресурс, да оставя на страна това, че не разбирам смисъла от това сами да го принизяваме. Когато чета отзивите от други медии за техните комисари, които по скромната ми оценка със сигурност не са по-ресурсни или по-тежки, както казахте вие в началото, от този, който е получил България, в същото време отзивите са не лоши. Не намирам смисъла от това, при положение, че обективно това е един важен ресор, да го принизяваме. Но както и да е. Защо смятате, че го принизява? Кой го принизява в България? Освен опозицията, защото от БСП казаха, че не е достатъчно сериозен ресор, но то това се очаква. Но то това е достатъчно. Не мисля, че се очаква, защото госпожа Габриел е българския комисар. Тя не е комисар само на правителството или само на ГЕРБ, а на всеки един. В крайна сметка отговаря за дадена политика, секторна, която засяга животите на всяко семейство в Европейския съюз. И това е важно. И това е хубаво. Това не е нито ляво, това не е нито дясно. Това е хубаво. И прави чест на тези, които са го отбелязали. Но така ли е, че сравнено с правомощите на всеки друг еврокомисар, те не се различават много повече. Тогава, когато някой каже, че едва ли не няма изпълнителни инструменти в ръцете си за това да променя учебниците, например, ами нека да кажем, например, комисаря по бюджет, дали може да се намеси в това как финансовия министър на дадена държава ще си направи бюджет? Не, разбира се. Да, сигурно има различни правомощия, но не може да се намеси пряко във вътрешните дела на някоя държава, не и по начина, по който си го представят хората, които ни критикуват по този начин. Но вие знаете ли дали тя ще участва, защото предстоят разпределението на условията, на бюджетите, на тези програми, за които казвате? Те в момента се договарят за следващия програмен период 2021-2027 година. Тя би трябвало да участва в това разпределение, нали така? Така както всеки друг комисар, който има отделен ресор, например комисара по земеделие, ще има активна роля в това как ще се скори бюджета по отношение на земеделието. Така както комисаря, който отговаря за транспорт, вероятно ще има по-активна роля по отношение на програма Свързана Европа, която ще отговаря за изграждането на пътищата. Комисаря по регионално развитие ще има по фонда за регионално развитие, кохезионния фонд и така нататък. Комисаря по социална политика ще се намеси в това как ще изглежда фонда Европейския социален фонд. Така че е съвсем нормално и в случая госпожа Габриел ще има важна роля, която, пак казвам, само програма Хоризонт 2020 в момента 80 милиарда, очаква се да стане над 120, Еразъм плюс в момента е 17 милиарда, очаква се да надхвърли 30. Това не се прави в леки ресори, увеличаване на бюджета. Такива ресори с толкова средства не се дават на всеки човек, не се поверяват и на всяка държава, както в случая България. Друг въпрос, отново свързан с госпожа Габриел, е въпрос, по който ние правихме различни коментари и предположения, откакто стана ясно, че Урсула фон дер Лайен застава начело на Европейската комисия. Ще бъде ли българският комисар нейн заместник? И става ясно, че въпреки че тя е за втори път еврокомисар, е сред онези, които няма да бъдат заместник-председатели на комисията. Това защо? Как си го обяснявате? Защото има други трима, които отново са за втори път еврокомисари, но са и заместници на госпожа фон дер Лайен. Първо, не знам дали това, че някъде са създавани очаквания, не е било направено именно с такава цел, че каквото и да стане след това да се представи като неуспех. А истината е, че и тези, които в момента са заместник-председатели, не винаги, вижте колко от тях са от ЕНП, например. Има значение, че председателя на Европейската комисия от ЕНП, това означава, че пък останали позиции ще бъдат дадени социалистите, на либералите, и това е съвсем нормално. Аз не мисля, че България е останала излъгана или е получила по-малко от това, което и се полага. Да, ако тръгнем да разсъждаваме, можеше ли да има повече, винаги може да има повече, винаги може да има нещо допълнително, което да се поиска, но това в момента е
жест към България, към това, че тя е способна и госпожа Габриел и страната се справят с ресора. Ние говорим така обаче все едно със сигурност тя поема този ресор. Всъщност гласуването ще бъде между 30 септември и 8 октомври. Mm-hmm. Има ли шанс някой от комисарите всъщност да не бъде одобрен? Включително и госпожа Мария Габриел. За госпожа Габриел няма съмнение. Аз мисля, че тя ще се справи добре. Още повече тя е, беше и член на Европейския парламент, така че много хора, колеги я познават. Тя познава динамиката на институцията. Дали очаквам обаче друг кандидат да не... Вие познавате ли по-голямата част от предложените, все още не назначени? Част от тях, не всички. Има и хора, които са външни за институциите или пък са били, но са били преди 15 години или преди 10 години, какъвто е случая, например, с кандидатът за комисар от Португалия, в който ще имам по-активна роля, защото ще отговаря за комисията по регионално развитие, ако бъде избрана. Но имам очаквания не всички да издържат изслушванията в парламент. Не забравяйте, че... Дадете предположения за конкретни предложения, които няма да бъдат одобрени в парламент. Не, прекалено рано е за това, но знам, че поне винаги до сега се е оказвало, че един или двама, а в случая поне толкова си мисля, ще бъдат кандидатите, които няма да получат мнозинство в парламента. Забележете, в случая говорим, че на ниво комисия в Европейския парламент, комисия от отделните ресорни, ще им трябва 2/3 от гласовете на евродепутатите. Това означава, че и социалисти, и десни, от либералите и от части зелени трябва да гласуват за един човек, за да продължи той напред. Това означава, че трябва да си безупречен. Един от основните проекти, една от основните теми за вас лично, за която работихте и при предишния си мандат, пакета мобилност. Очаквате ли, споменахте вече в началото на разговора ни, че имате положителна нагласа, но дали ще има наистина движение в правилната за нас посока, в добрата за нас посока, след като се очаква комисарят да бъде от Румъния? Това е наша обща кауза. Не мога да дам гаранции, както никой друг не може да го направи. Знам обаче, че към момента от това, което виждаме, сме били прави през цялото време да искаме отлагане. Защото ето, сега говорим за какви са новите възможности в този мандат, след като има нов комисар, след като има нов парламент, след като има нови евродепутати 60%. Това означава, че има нови възможности. Те не са гаранция, разбира се, но в задънена улица, в която бяхме в миналия мандат, с комисар, който отказваше да ни изслуша, с комисар, който отказваше да ни разбере, в случая нещата ми изглеждат далеч по-добре. Достигаме етап обаче, в който заедно с превозвачите трябва да разберем докъде можем да стигнем в предстоящите преговори по този пакет. Тъй като видя се, че позицията ни на всяка цена да искаме 100% отхвърляне на целия пакет и да няма никакви реформи в сектора, вероятно няма да се случи. Все нещо ще се промени и ние трябва да знаем къде сме в тази нова картинка. До момента нямахме такъв мандат от българските превозвачи. Надявам се сега с променените условия, с новия комисар, да можем да отидем с наши искания, в които да могат да залегнат и да знаем, че нашия интерес е защитен. Другото предложение обаче за ресор вътрешен пазар и конкуренция беше определено като успех за Макрон. Това може ли да ни попречи? Не мисля. И до сега имаше комисари на ключови позиции, които са имали положителна оценка за пакет мобилност. Едва ли може да бъде по-зле, отколкото беше миналия мандат. Защото беше ужасно. Нека да погледнем на края на разговора ни към вътрешните теми. Така в България предстоят избори. Местни избори. Как гледате вие към тях? Какво е отражението от това, което се случи до момента, защото повечето кандидатури за кмет на София вече са ясни? Гледате от Брюксел. Моята нагласа е като за здрава работа. Аз самия ще съм на разположение да се включа в кампанията там, където считам, че мога да бъда полезен. Разбира се, в съответствие с ангажиментите в Брюксел. Но гледам с надежда на тези избори, затова, че на много места градовете промениха облика си за последните 4 или 8 години, в зависимост от това колко мандата е управлявал дадения кмет и е поискал доверие от хората отново.
достатъчно е човек да се разходи в Стара Загора, в Габрово, в Благоевград, за София да не говорим, Пловдив, във Варна, в Бургас и да каже, ми да, тези хора заслужават да продължат, защото се вижда, че това е направено за всички. И не говоря само за площади и не говоря само за улици. Вижте какво се случва с икономиката, вижте какво се случва в тези градове. Безработица от порядъка на 3-4-5% при положение, че преди 10 години е била тройно на това. Това, разбира се, има и огромно значение за това как се управлява държавата, но едва ли някой би отрекал това развитие, особено последните 10 години от 2009 до сега. Аз се радвам, че споменавате повече градове, все пак са местни избори, но като че ли сме се концентрирали върху основния сблъсък за София, който се очертава да бъде между госпожа Фандъкова, настоящия кмет, и госпожа Майя Манолова. Как гледате на това? Сериозна заплаха ли е Майя Манолова за това Фандъкова да поеме четвърти мандат начело на столицата? Аз мисля, че госпожа Фандъкова е най-добрият избор за София и мисля, че тя е най-достойният кандидат. Разбира се, изпитвам уважение към останалите кандидати. Всеки от тях има своите качества. В случая просто госпожа Фандъкова е по-добра от всички останали. Доста десни кандидати обаче се нароиха и доста десни формации не се обединиха около кандидатурата на госпожа Фандъкова. Защо? Някой даже в движение България на гражданите подкрепи госпожа Майя Манолова. Това поставя под въпрос доколко десни са тези хора, защото нека да не забравяме, госпожа Манолова е кандидат на социалистите, тя е била социалист цял живот, с кариера в парламентарната група на социалистите. И тогава, когато една десна формация застане за нея, поставя под въпрос доколко дясна е тя. Те обаче казват, София няма дясно управление, освен това тя е издигната от инициативен комитет. Чудно ми е какво управление има тогава, като не е дясно. Това, което направи госпожа Фандъкова, си мисля, че е един от примерите за това как може да се управлява един такъв голям град като София, именно с това да създаваш свободна инициатива икономическа за хората, без да ги товариш с допълнителни данъци и развиваш инфраструктурата, която е в услуга на бизнеса и хората. Първо ще видим какво ще се случва. Много ви благодаря за този коментар. Господин Андрей Новаков беше мой гост. Сега Европа сутрин продължава. Останете с нас и новините.